Аре, коле, блъскай. По-бързо е, маняк, по-бързо е. Аре, бе, Рони. Аре, блъскай, бе. Ще заритам, педарас. Ще заритам тъп. Давай, маршляк. Виж къде някаква женичка се... Внимай, тъп. Сега ще взема път. Не пъти. Сега ще помага. Аре, блъска е хапе. Я покажи ръка, я покажи ръка, човек. Я покажи ръка. Машино. Я покажи сиса, човек. Я покажи грозен фейс, човек. Покажи грозен фейс. Бе си същинско хапче, човек. Блъска трапец. Я виж трапец. Много си хапиран, човек. Сега ще кача в интернет и ще се смеят хората.